Здравейте на всички! Намирам се на едно уникално местенце във Врачанския Балкан. Много е трудно достъпно, но си заслужаваше всяка една минутка, всяка една капчица пот за това да спирам с думите. Вижте зад мен какво има. Пещерата се казва Султаница. Едно много красиво име. Доколкото си спомням, мисля, че беше 83 метра, но не съм точно сигурен. Тук се вижда нещо като удушник, явно може би да е пален огън. Вижда се, че скалите са опушени малко и е много възможно да е ползвано като комин. И сега влизаме навътре в пещерата. Виждате самото предверие. Доста е красиво. Има интересни образования. Тук на пръв поглед пещерата става малко по-тясна. Трябва да се премине с патешко ходене. Тук отстрани се виждат хубави образования. По-напред има още едно малко. И влизаме. Колкото се може, толкова. И така стигаме до место, в което трябва да се лази. И аз тук мисля да не влизам. Само ще ви покажа. Навътре има още. Но не мисля да влизам за сега. Едно прилепче малко. Така, излизаме и отиваме към следващото място, което е доста красиво. Ето и тук е едно образование хубаво. Излизаме от пещерата. Доста е красива. И се намира в близост до рекичка. Така. Тръгваме към арката. Сега ще ви покажа и нея. Тя е в близост. Ето там. Тук виждаме една дупчица. Има си стъпалца. И вижте, погледнете. Красота. Уникална красота. Сега ще спра тук видеото, за да се изкача и продължаваме напред. И така вече се изкачих на скалната арка и сега ще ви я покажа. Вижте каква е красота. Много яко. Влизаме навътре. Погледнете. Това е красота. Едно уникално място, създадено от природата.
Тук на това местенце може да се направи едно уникално барбекю. Хората могат да се къпат, има си рекичка, водата е кристално чиста. И така. Тук виждаме едни очички. И най-важното, което е моето сърце. Така. Там има пак вход към пещера. Влизаме тук в тая дупчица и тук натам се отваря още една галерия, в която мисля да влеза и да я разгледам. Уникално тясно пространство е и трябва да се лази. Да се надяваме, че навътре ще стане по-широко, защото ще е много лошо. И тук откривам уникални образования. Сега ще ви ги покажа. Погледнете това. Това е нещо уникално. Мястото е много трудно достъпно. За да се види тази красота, трябва да се поврете ето през този вход, който става с много лазене. Ето натам. Вижте. Уникално нещо. Погледнете това. Сега да видим отзад, зад мен. Че може човек да се окачи и мисля да го направя след малко. Нека мога да покажа това голямо образование с другата камера. Вижте го. Кално. Красота. Уникална красота. И така. И така, приятели, вече излезох от пещерата и се отправяме към нейния изход. Уникално е. За пореден път го казвам. Просто е уникално. Искам да ви покажа самата арка отдалеко. Надявам се, че слънцето няма да пречи. Просто е великолепно. Великолепно е. Ето е пещерата, в която бях преди малко. И с тези кадри мога да ви кажа,
Довиждане! Надявам се видеото да ви е харесало. Който се не е абонирал за канала, нека го направи. Напълно безплатно е. Ще има още такива видеа. И до скоро!